Здравейте, днес ще ви представя пелетен котел Pretty PLV18B с граден разширителен съд. Този котел е с мощност 18 кВт, които стигат за затопляне на помещения до 300 кубика или 120 квадратни метра, в зависимост от изолацията. Размерите му са 56 см ширина на 55 см дълбочина, висок е 97 см и тежи 189 кг. Котелът е оборудван с градена помпа, разширителен съд, бункер, запалка, платка, управление, абсолютно всичко, което е необходимо за нормалната му работа. Електрониката е на FUMIS, изцяло на български, не изисква първоначална настройка, купува се, монтира се на място и директно може да се използва, като е с КПД до 95%. При всички котли изцяло на пелети с марка Pretty имаме една декоративна врата отпред, зад която се намира и вратата на горивната камера с малко стъкълце, на което можем да виждаме огъня, когато котлето работи. Вратата се отваря само при изгаснало положение, т.е. когато трябва да се почиства или да се обслужва по някакъв начин. Допълнително е изолирана, за да не излъчва температура в помещението, в което се намира. В горивната камера имаме кошницата, която падат пелетите и се случва горенето. Отдолу зад нея е запалката, ето тук. И отвора за пелетите, ето тук. От бункера през шнека всъщност постъпват в кошничката. В пепелника, където пада пепелта, имаме захранващия кабел. Този котел конкретно оборудван с Wi-Fi реле, т.е. може да се пали през интернет. Има кръчета за нивелиране, ръкохватка за механизма за почистване, който ето тук отгоре. Това нещо се прави веднъж на ден, по 15 на пъти движи механизма, за да остържем нагара от пепелта, която се отделя при работата на пелет. Като част от почистването веднъж годишно имаме ревизия, която ето тук отдолу, отваря с тези 4 гайки и посредством пръхсмокачката се почиства от механизма, който пада долу пепелта, се събира, защото като се задръсти, котлето спира да работи. По същия начин тази кошничка ежедневно е хубаво да се поглежда и да се чисти. Ако се задръстят отворите на кошницата, не влиза въздух при пелетите, изгасва котлето и спира да работи. Страниците на котела се отварят като крила, като от лявата страна е разположен разширителния съд с обезвъздушител, вентилатора за димните газове и под вентилатора има още една ревизия, която се отваря един път годишно за почистване от пепелта, която се е събрала преди вентилатор. По същия начин отдясно страницата се отваря, като от тази страна се намира платката, помпата, имаме кран за източване, тръбата за свежия въздух, зад нея е запалката и мотор редуктор с шнек. Отгоре имаме управлението отпред, декоративен капак, под който е капака за бункера. При този котел събира два чувала. С едно зареждане котел е предвиден да изкара между 12 и 24 часа работа. Последното място за сервизиране, което се прави веднъж годишно, под този капак има още един. Всъщност това се явява като декоративен капак. Отдолу е същинския. Горе-долу тук се вижда. И той се отваря нагоре и достигате горната част на водната риза. Отворите, които са над горивната камера, събирате с пръхсмокачка и затваряте отново. Отзад имаме извода за топлата вода отгоре, извода към помпата за студената вода отдолу, те са на 1 цол. Буксата за захранващия кабел, стандартен кабел, блъска се в мрежата на 220 волта си работи. Това копченце за рестартиране на Wi-Fi модула, за да може да се настрои наново да се върже към мрежата. Извод на датчик за стайна температура, който при котлите не е много приложим, тъй като обикновено не стои стая, в която ни е важна температурата, но всъщност по същия начин по тази логика се връзва и бежичен стаен термостат при нужда. Тръбата за свежия въздух на FI50 и извода на вентилатора на FI100, където се слагат и кюнците на FI100. Цената намерете в коментари. За поръчки или допълнителни въпроси може да се свържете с нас на посочените телефони, през контактните форми на нашия сайт pottery.bg или в нашите социални мрежи. Очакваме ви на място в нашия шоурум в София, Бусманци, улица Беговица, 29.